Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Една много интересна тема за живота на Мика Хакинен повдига методи, доколкото виждам в своя опит и наблюдение на Формула 1 от много-много години. Той е бил фен на Михаел Шумахер, но уважава изключително много Мика Хакинен. В крайна сметка интересува се от съдбата на Мика Хакинен. Първо, защо напусна Формула 1 сравнително рано през 2001 година, след това по какъв начин се разви живота и кариерата му. Онова, което мога да разкажа за Хакинен, е сравнително с скорошна дата, защото миналата година имахме възможност да бъдем на едно представяне на гумите Nokian, финландските гуми Nokian, на които той е посланник на пистата Портимао, където тази година за първи път Формула 1 стъпи. Изживяването беше невероятно, защото имахме възможност и да обядваме с Мика, вози ни с автомобили, бяхме с Жоро Иванов, моя колега в телевизията. И разговорите бяха изключително интересни. Направихме едно доста дълго интервю за списанието миналата година, много подробно, много откровено, в което Мика отговори на част от тези въпроси, които задава и методи. Става дума за кариерата му, за живота му след това, за това, което прави в момента, за уважението, което имаше между него и между Михаел Шумахер. И изключително приятно бе всичко това, което той разказа и за годините им в състезанията, и за живота си след това, за начина, по който отида в ДТМ. Напрежението там беше много по-ниско. Просто онзи натиск, онези тежки, много големи битки, които трябваше да води с Михаел Шумахер в продължение на години преди това, и сравнително слабите сезони в Лотус, всичко това беше натоварило Мика до много сериозна степен. И той самия предпочете в началото на века реално да потърси един по-спокоен начин на развитие на своята кариера с достатъчно добри приходи. В същото време имаше повече възможности за развитие на, как да кажа, някои други свои проекти, които той тъй или иначе осъществи през годините. Но отпуснат Мика Хакинен беше много различен от онзи, който аз помня в края на 90-те години, тогава, когато беше в Макларен, когато правихме интервюта с него, не без подкрепата на Уест, тогава основни спонсори и така нататък. Мика е един прекрасен човек, който имаше невероятна скорост и който до ден днешен е запазил и чувството си за хумор, и много прецизния си поглед към всичко това, което се случва и във Формула 1. Да, той избягва да бъде коментатор, примерно, на състезанията. Мика Сало е поел тази функция в Финландия от големите имена в техния спорт. Но в крайна сметка Мика дава много точни оценки за всичко това, което се случва в момента в спорта. Много експертна оценка за техниката, за гумите, за развитието на всички тези неща. Гледа си семейството в Монте Карло. Говорихме за децата, естествено, за всичко това, което просто живота по един или по друг начин се развива за всеки един. И много силно впечатление, примерно, ми направи първо липсата на какъвто и да е натиск от страна на Мика към сина му, примерно Хуго, да следва неговия път, или уважението, което той демонстрираше към всички хора, които се занимават с нещо съвсем различно от автомобилния спорт. И едно изречение, което каза, така остана в главата ми, той каза: виж, аз съм световен шампион във Формула 1 два пъти. Мога да карам със сигурност в кола изключително добре, но това не значи, че мога да правя един куп други работи, които хиляди, милиони хора правят по-добре от мен. И затова аз трябва да ги уважавам. И това е, как да кажа, може би обобщение на цялата философия за Хакинен. Не си почива, тъй като въпрос е точно този, дали си почива. Не си почива, изключително натоварена програма има, непрекъснато пътува, лети, занимава се с изключително много дейности и общо взето има един пълноценен живот на бивша голяма звезда
в Формула 1. Всъщност много малко от големите пилоти в Формула 1 не са дори по-ангажирани в момента, отколкото са били по време на кариерата си. Даже по време на кариерата си за тях се грижат много хора, всичко е подредено, а след това нещата се променят по един или по друг начин. Примерно един Тиери Бутсен, може би не много хора го помнят, но доста добър белгийски пилот беше през 90-те, който в момента притежава една много хубава компания за частни чартерни полети. В момента те са важни предвид обстановката в света. Бизнесът му върви чудесно, офиса в Монако процъфтява и кариерата му просто е в една съвсем различна орбита, както самия той каза по време на една от последните ни срещи. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.